seductor. Yeah.
Гости да вземат своите места, защото новото семейство. А, има някакви ритуали, които трябва да се спазват. Следва изненада. Yes. Surprise, motherfucker. Уважаеми дами и господа, ще помоля всички да вземат местата, защото има една изненада да се предостави за някой от изненадващия. Ще бъде излъчено от пласмата до сцената.
Знаеш какво? Това е пълно със слава. Отдай на Бог. Така, yes, boss. Гледаме какво се случва именно. Окей, действаме нещата. Върни гластика на човечка, на човека. В Ивчо, китариста с червената. Добре. Така. Уважаеми дами и господа, както сами виждате, тук се вижда, се случва нещо. Боса на Давинчи. Както виждате, това е чисто нов джип Мерцедес, който подарява на сина си с нова любов, като каза, че нова обича. Това е едно от малкото доказателства. Боса на Европа! И за ангелчето, за Бени, и за Зетя Хари, чисто ново дете, Audi baby, само 500 коня. Така. RST-те, RST-те, дай усла, една бройка в цял свят от Боса. За прекрасните въдоженци специално. Да ви е честито, това е с много любов от Боса. Да си ви карате със здраве. И има нещо, искаш ли да го кажеш така? Добре. Колеги,